Здравейте, фенове на антиките и приятели на нумизматиката! Днес ще ви покажа тази рядка монета с номинал 2 стотинки и половина. През 1888 година за първи и последен път е била отсечена монета с такъв номинал. Разбира се, до сега. Говоря за нашата страна. Такива монети с такъв номинал може и да има изсичани и от други държави. На нея има надпис 2 стотинки и половина, 1888 година. Отзаде има малкия държавен герб с коронката и надпис Съединението прави силата. България. Тя е сложена в предпазна капсулка, за да не се наранява или надрасква. Такива монетки, разбира се намират трудно в качество като моята. Затова в такива качества може би надвишават двуцифрените суми. Тези монети, разбира се, стават за грейд, защото имат стойност, която може да ги повиши. В добър грейд, даже може би са в 4-цифрени суми, но за това няма да ви говоря сега. Това е една изключително малка и ценна монетка. Разбира се, ако надписът 2 стотинки и половина, това вътре с цифричките, вътрешният кръг не е изтъркан, защото много от монетите, разбира се, с такъв изтъркан надпис и въобще цялата монета е изтъркана и такива монети нямат стойност. Те няма да надвишат суми около 30 лева. Но такива монети в качество, разбира се, си имат голяма стойност. Разбира се, стават за грейд, както ви казах. Една съвсем малка, мъничка монетка, съвсем така да я нарека красива за мене. И една ценна и рядка, разбира се, за всяка колекция. Намира се за продажба, но разбира се, в качество е на 3-цифрена цена. Разбира се, могат да вилнеят и реплики по сайтовете. Има и такива, които са с дупки, но репликите и тези с дупки са някъде около 5-10 лева. Една изключителна монетка. Ако ви е харесало видеото, ударете му палеца нагоре. Ако желаете да получавате известие за още такива факти, се абонирайте за канала ми и до скоро!